И това са моите ногти, изградени от моя ученичка. Изградени и дизайн от нея. Едва 11-ти ден от нашия курс е интензивен. Интензивният курс маникюр, ногтопластика, педикюр и дизайни е 15-дневен. Стандартният курс е едномесечен. Курс с удостоверение, маникюр, ногтопластика и педикюр. Имаме и по-висока степен, 6-месечен курс. Ногтопластика, маникюр, ногтопластика, педикюр и дизайни. За тези от вас, които имат желание по-дълъг период от време да отделят, но базовия курс е едномесечен. Така че ето това са резултатите от работата му до момента. Може да видите и отблизо. Така, сега ще завъртя отблизо, за да може да видите всъщност как изглежда ногтопластиката, изградените ми ногти от моята ученичка. Аз ходя обикновено с къси ногти, тъй като козметиката не ми го позволява да имам ногти, тъй като когато извършвам процедури лице или показвам някакви процедури лице, няма как да имам ногти. Но ето това е резултата и аз съм много доволна. Искам да споделя с вас резултатите и искам да ви поканя, ако някой от вас има желание, разполагаме с още няколко дни, ако някой от вас има желание да бъде наш модел за маникюр с дизайни, педикюр с дизайни или хигиенно-козметичен педикюр, също при който ще се погрижим за вашите петички, може да се възползвате, както и за изграждане с гел. Съответно, ако имате желание да бъдете наш модел, е добре да се свържите с мен, за да уточним и да запишем вашия час на присъствие, тъй като не разполагаме с много дни на разположение. Така че и за утре като цяло ни трябва модел за в момента. Така че имате възможност да запишете и за утре, ако разполагате с време. Ще се радваме. И искам да предизвикате с някакъв интересен пак дизайн като мене, по-свеж. Да направим нещо хубаво и за вас. Така че това е с което исках да ви се включа днеска, защото съм много доволна от работата на Павлина и исках да я споделя и с вас. И ако решите да се възползвате, сте добре дошли, след като ми звъннете на познатия телефон 0878 62 2107, за да запишете своя час за присъствие, тъй като курсът е интензивен, кратък и не разполагате с много време да се възползвате от прецизната работа на Павлина. Ето това е тя. Пожелавам ви приятен следобед и ще очаквам да ми звъннете.